Файрас Дирани, Енджи Диас, Ричард Бранкатисано, Мелани Ваехо и Ник Сампсън в Звездни рейнджери. Мистична сила. Бъзлюто. Това ли е? Сега може ли да си ходим? Не, търпение, скъпа. Това не е обикновена пещера. Влезте и ми донесете каквото е вътре. Така си и мислех. Толкова си бездушна. Благодаря ти. Енергиен щит предпазва пещерата. Трябва да взема това, което е вътре. Ето, разбих щита. Лили, скъпа, донеси ми това, което е вътре. Шегуваш се, нали? Нали? Не. Разхлабих защитния щит, но изглежда е чувствителен и към най-малкото зло. Жалко, че не си от рейнджерите. Приятели, рейнджери, помощ! Елате бързо, трябва да видите това. Не виждам нищо. Видя ли? Помръдна. Това е страхотно, велико, развълнуван съм. Какво означава това? Означава, че ще се излюпи. Някой знае ли как да излюпи дракон? Удона знае. Тя не е тук. Сетих се откъде да разберем. 1001 неща, които да знаете за драконите. Ето тук. Как да излюпим дракон? За да се излюпи, поставете яйцето вертикално и го налагайте с чук, докато се отвори. Идеално, отивам за чук. Не дейте! Че тук има ли врата? Чук! Това е Финеас. Добре ли си? А ти как мислиш? Кога друг път съм идвал да ви тропам по главата на дракона? Кога съм носил грозна кърпа около главата? Кога съм имал остра, пулсираща, непоносима болка, кънтяща в устата ми? Кога съм задавал 4 въпроса, наведнъж 5 всъщност? Болите зъб? Браво, позна! Ще ми помогнете ли преди да ми гръмне главата? Почакай. Нека погледна. Кажи Няма ли заболекар в гората? Да! Не! Какво е заболекар? Този, който лекува зъбобол. Ами, има един, търкалящият камъни. Да, той е малък гном. Той връзва с единия край на лиана зъба, а с другия 200 кг камък. Оттам и прякора. После бута камъка в пропастта. И готово. Болният зъб е изваден. Или в крайен случай падаш и ти. И в двата случая спира да боли. О, не! Пак заболя. Трябва да го заведем на заболекар. Толкова са високи и лъскави. Не може просто така да изкачеш пред колите. Благодаря ти. Не знаех. Няма да се повтори. Да. Има много от тези коли. Стават ли за ядене? Помогнете! Трябва да намеря рейнджерите! Чудовища! Какво? Плаж! Пещера! Чакай. Не знаем къде са рейнджерите. Защо не потърсиш в другия край на града, а ние ще потърсим тук? Тези костюмирани палячовци никога не са наоколо, когато ти трябват. Отракане, харесва ми. Кого нарича палячо? Изглежда нещо става при пещерата. Защо ли кристалната топка не го предвиди? Извинете, тук съм. Помните ли ме? Онзи със зъба. Да, някой трябва да го заведе на заболекар. Има ли доброволци? Не се притеснявайте. Аз ще се оправя. Горкият Финеас. Хайде, някой трябва да остане. Здравейте!
Но май няма да може. Здравей! Ето я. Има няколко хидри. Не прилича на сериозна заплаха. Да ги хванем. Послушни рейнджери. Паднаха в моя капан. Браво на нас. Да проверим пещерата. Да. Правилно ли съм разбрал? Ти си отдавна загубения чичо на Зандър Да, и идваш от малко планинско село в Европа. Европа, да. И докато си карал ски, Да, ски. си паднал лошо. Затова лицето ти е такова. Какво? Имаш и кожно заболяване, затова носиш шапка, очила и шлифер. Да те питам, приятел, какво знаеш за колите? Могат ли да се ядат? А? Защото изглеждат доста вкусни. Финес, Май трябва да се поварят ден-два. Намерих крехко място. Хайде! спрете всички. Не виждам на къде вървя. Това ще помогне. Вълшебен жезъл. Чип, ти си. Жаба, махни я от мен. Как може да те е страх от малка жаба? Не ме е страх. Ужасена съм. Грозни, лигави жаби. Като каза грозни, какво е това? Прилича на мумия. Хей, насам. Тук има още нещо. Какво е? Това е лампа с емблемата на вълшебната сила. Загубено съкровище. Сега е наша. Дръжте се! Внимавайте! Само не земетресение. Труса спря. Да, това беше страхотно. Да. И какъв беше този гръм? Аз знам отговора на въпроса. Вие разбихте щита, който ми пречеше да вляза. Дайте ми това, което е мое. Не, няма да получиш лампата. Няма? Запази си лампата. Искам това. Къде отиде? Изчезна. Взе и мумията. Предчувствам, че пак ще я видим. Да, може би. Но поне не взе лампата. Днес имаш късмет. Сестрата каза, че ще чакаш часове. Но никога не съм виждал приемна да се опразва толкова бързо. Какво ли е станало? Бълха? Те са добър източник на протеини по нашите места. Понякога празнуваме деня на благодарността с бълхи. Пълниш ги, връзваш им краката и ги готвиш. Чете ли ти се списание? Да, много. Какво е списание? Шега. Доста голяма брада имаш. Отдавна ли я пускаш? Не знам. Имам я от бебе. Да. Това определено е мистичен символ. Сигурно има още надписи. Аз съм великия дух Дженджи. Ще ви изпълня едно желание. Дух? Някакъв проблем ли имаш? Ами не, но... Хубаво. Мразя насилието. И да ви кажа правилата. Вие сте господарите, аз съм духът. Имате едно желание. С него не може да нараните никого. Жив дух от лампата? Мечтаех за такъв. Едно желание и не се бавете. Имам да правя куп неща, като да седя в пещерата още 19 години. Нас ли обвиняваш? Ами кого? Себе се ли да обвинявам? Значи едно желание. Самолети, балони, пари, DVD-та без пиратски. Слонове, папрат, злато, къщи, иглута, нефрити, хвърчила, лимони, ровове, огърлици, опали, понита пера. Кой сложи стълбите? Пържоли, 6 златни седла, тексас, бельо, вази, китове, ксилофони, волове и ципове. От А до Я. Каквото си пожелаете. Аз знам. Ако е само едно, моето желание е... Искам 10 желания за всеки от нас. Изпълнено! Супер! Защо никой не е искал това преди? Аз искам
100 диаманта. Ти дали си мил ръцете скоро? Нищо не стана. Разбира се. Имахте само едно желание. Онзи пожела по 10 желания за всеки. Аз го изпълних и за това занулих следващите ви желания. Имам такова право по договор. Това яйце от дракон ли е? Гладен съм. Да, от драконе. Някой каза ли омлет? Дали знаете кой знае, че сте домъкнали улична котка? Не се тревожи. Няма да я задържим. Скоро ще се излюпи. Трябва да го топлим. Някой да седне отгоре му. Неудобно е, но така трябва. О, леле. Получи се. Новото ми тяло удобно е. Чувствам се силен и красив. Добре дошъл в твоя свят, господарю Импирис. На вашите заповеди съм. Стани от пода, мамо. И защо ще изпълняваш заповеди на някого, който е облечен като светофар? На колене. Ще ти пратя сметката от химическото. Обичам да бъда могъщ. Сега станете, слуги мои. Падни, стани. Ще решиш ли накрая? Досадно насекомо. Истромитор. Мамо, нима ще му позволиш да прави това с мен? Да. Господарю, Корак изчезна след като Мортикон беше разбит. Може би и той е убит. Мисълта ми харесва. Сега вие ще завладеете света на повърхността. Вие ще победите рейнджерите. Извинете. Забравих нещо. Искаш ли кърпичка? Да. Приятно ми е. Аз съм доктор Трисчан. Нов пациент? Изглеждате познат. Отворете широко. Май сте непослушен. Трябва да си миете зъбите по-често. Извинете, докторе. Кой сте вие? Аз съм с пациент и вие го безпокоите. Той е пациента. Знаех си. Отворете широко. По-широко. Това е невероятно. Не съм виждал толкова много зъби. Обикновеният зрял човек има 32. Вие сигурно имате 83. Но не всички са мои. Взех назаем няколко преди време. Искате ли болко успокоително? Искам ли? Да. Притежавам нов уред, който сам изобретих. Наричам го сковаващ лъч. Не, аз не съм... Добре. Важното сега е да не ставаш от яйцето, докато не се излюпи. Ясно? Колко време ще отнеме? Няколко минути, няколко дни, може би месец, някъде между 30 и 40 години. Още яйца. Злото не спи. Трябва да вървим. Добре, забавлявайте се и се пазете. Мен ще ме няма, когато се върнете. Чао! Няма да стане. Дължиш ни желания. Договорът. Влизай в лампата, идваш с нас. Добре, но да знаете, че се бие като... котенце, всъщност. Май си забравих ключовете. Кой ще пази? Искате ли да поседя на яйцето? Натам! Погледнете това. Не съм виждала нищо подобно. Добре, стана весело. Какво ще кажете да си ходим? Да гушнем възглавницата и да се скрием под леглото? Най-сетне, звездни рейнджери, нека ви се представя. Аз съм разрушителят на вашия свят. Аз съм Импирис, тъмният магьосник от дълбините. Не се наричай магьосник. Магьосниците помагат на хората. Вашата вещица от Дона ви е заблудила, червен магьосник. Магията е за постигане на лична облага. Ела в моя свят и научи какво е истинска сила. Благодаря за поканата, но без мен. Сетих се.
Имаме дух, който ни дължи желания. Ще потъркам лампата и ще го викна. Съжалявам, изпълних собственото си желание. Да си тръгна. Никакъв дух не си. Добре, сам ще се справя. Вълшебен жезъл! Къде отиде? По-важно е, къде отиваш ти? Сега ще се разправяш с Зандър. Вълшебен жезъл! Летяща сила! Хвана ме! Помощ! Помощ! Хванахте! Меджура! Не! Прилагай магията си на малките деца. Инасио! Следващият? Да видим как ще се справиш с торнадо. Ще те отвея. Не мисля така. Умбата! По-добре се охлади. Ентрова! Опитай да спреш това! Но как? Магията ми е по-силна. Ето как. Олато! Чип! Той прекали. Силата на Феникса! Не! Дръжте се! Бих искал да помогна, просто страхът ми ме спира. Заблудиха ме, че вие сте по-достойни противници. Удона не ви е подбрала добре. Сега ще видите истинската ми сила. Виящо! Това не е честно. Така ли? Ние също имаме изненада. Готови? Готови! Галвит Мисто Прифиор! Някой иска ли пица? Аз черпя. Жалки сте. Не иска да се извади! Дърпай силно! Не чувствам нищо! Аз също. Рейнджерите! Хайде! Вижте, бълха! Започва да ми става скучно и досадно. Мутрафендо! О, не! Не мога да гледам. Не сме се предали. Тайтън Мегазорд! Пълна сила! Време е да приключваме. Как ми се иска да не бях такъв пъзлю? Кой сега е голям котарак? Дженджи! Какво е това? Кой сега е по-голям, Мумио? Гледай тук, гледай тук! Какво имам в ръцете? Глупава котка! Грешка, рейнджерите! Хубаво е да си голям! Извади го! Извадихте късмет. Сега ще видите. Какво? Магията ми е слаба от престоя в пещерата. Трябва да презаредя. Извинете, че не ви унищожих, както обещах. Друг път. Ултра! Така ли? Ти си Ултра? Доскоро, Мумио. Тоби, радваме се да те видим. Търсихме из целия град теб и Чичо Финес. То е добре. Добре си изкарахме. Само го погледнете. Изглежда не е слушал рок-н-рол. Какво сторихме? Кажете ми каква е изненадата. Не.
Дръж си очите затворени, докато ти кажем да ги отвориш. Добре. Надяваме се да обичаш животни, защото ти носим котка. Отвори си очите. Ето ме, аз съм котка. Дженджи. Удона, съвсем не си остаряла. Мисля да го запазим. Да? Толкова ми липсваше. Къде беше? Нека ти я разкажа. Дагерон? Знаеш ли къде е Боен? Не, слушай. Някой да ми помогне! Помощ! Излюбва се! Какво става? Кажете. Жалко за хубави омлет. Ролите озвучиха артистите Лидия Вълкова, Петя Баджиева, Камен Асенов, Красимир Куцов.